Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия Minecraft Build Battle. Да видим каква ще бъде днешната тема. Често казано, ще бъда доста разпуснат, понеже е много късно вечерта. Естествено, не знам защо вече не ми стига време за нищо. Sword Yeti, Swimming Pool, Astronaut. Добре, защо искате да правим? Добре, айде ще направим басейн. Значи ще направя най-якият басейн ever, поне ще се опитам. Така. Като за начало ще ми трябва кварц. Нали, такова блокче, да. За да мога да направя... е така. След което ще изкопая самия басейн. Даже мисля да го направя някакъв кръгъл. Да. Това ще бъде мега яко, ако успя да го направя кръгъл. Упси дейзи. Така. Опа. Не. Добре, тук нещо не ми се получи. Така. Кръгъл много трудно ще успея да го направя. Дайте да го смъля малко. Ето така, сега. Чупя просто две блокчета от всякъде. Така, после още понякъде 3, понякъде 2. Окей. След което го пълня с вода. Вода. Everywhere. След което от тази страна просто правя така. И... тук естествено трябва да направя такова заскачане. Кварц. Бързо, кварцов слаб. Ето го. Трябва да добавя огради, които обаче няма да бъдат дървени, ще бъдат стъклени. Да бъде по-яко. Ето така. Добре, това може да стане мега як басейн. Ето така. След което ще наредя шезлонгите, чадърите и дап. Даже ще наредя и кърпи. Ето така. Опа. Мале. Няма да стане най-якия басейн, то това е ясно да е, ама все пак да покажем старание и да се опитаме да направим възможно най-якото нещо. Пък, каквото дойде. Ето така. Добре, да направим още един цвят, сега пас червено. Поне чадъри се научих да правя. Уж се научих да правя чадъри. Тук не знам дали ще успея да направя някакво... малко заведение. Така. Трябва ми бързо... Не. Трябва ми трапдор. Като ми трябва такива. Опа. Ето така. Само че щеше да е хубаво, ако... бях направил така. Чакайте. Имам време да го направя. Бързо. Ето така.
Табело, това ще бъде такова водно кафенце. Ето така. Ами, да, пичове, не го направих, кой знае колко як той е басейн. Но, все пак се постарах. Да видим сега останалите хора какво са направили. Ами, тук виждаме един обикновен басейн, на който даже трамплина му е много як. О, тук дори няма трамплин, тук имаме някакво подобие на трамплин. Има шезлонг, ява бала глупости. О, той даже си е пуснал кокошките в басейна. Вау. Айде, топич ме радва. Добре, тук има нещо по-интересно. Вместо шезлонг имаме легла. Явно ще спим. Има дори течение в басейна. Колко яко. Това е епик. Това е епик. Това е моето. Like for it. Like for it. Айде за кафето. За кафето. Добре, това не е swimming pool. Той е направил просто момиче, дори без ръце. Опа. Дадох епик без да искам, защото си скролнах и цъкнах. Дървен басейн. Е, стига да е. Дървен басейн все още май не съм виждал. Поне не се сещам. Еми, окей. Мисля, че моя басейн е най-необикновен. Единствено не му сложих такова отстрани, но ето и то пич не му е сложил. А, оу, може да сложа такова. 2-1. Да, това е яко, но като цяло е имал време да направи още други неща. Просто фонтанчета се едно, окей. Мар, ако не съм в топ 5, просто трябва да се хвърля някъде. Има много малко хора, така че... Плиз, трябва да съм... Не в топ 5, аз направя тръм. Трябва да съм в топ 3. Не знам. Трябва да съм в топ 3. Я да видим. 3-2-1. Когато това нещо спечели. Барабум барабенг. Аз съм на второ място. Какво това нещо беше по-добро от моето? В моето дори имаше и хора. Тук безлюден. What the fuck? Окей. Okay. Ами пичове, все тая. За жалост няма да имам време да заснема още нещо, понеже вече минава 12 часа. Така че... Надявам се този клип да ви харесал. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И искам да ви спойля на едно нещо. Докато вие гледате това видео, аз утре ще снимам влог, който ще бъде качен реално утре, в четвъртък за вас. И ще ви бъде доста интересен, така че пичове, надявам се да го очаквате с нетърпение. Някой от вас, ако не ми знае влог канал, може да го намери долу в описанието. И боричи гляхте. Бай-бай!